Това е кафез на желанията, Дракона. Това си е всъщност една приказка. Как Дракона се затворил в кафеза на желанията. Това е стойката на Дракона, което не е коренище, сгубявано е и слепени множество, много корички. Той е легнал на 4 основи на света, на изтока, запада, севера и юга. Но в самото начало, както съществува една приказка, след като има добро, има и зло. И ето го тук, както ние си го представяме, образа на злото. Бърдичката, носа, ученцето, самия Сатана. Нагоре има един стилизиран кон. Ето е шията на коня и главата му, гривата му, където той ти казва: абе, качи се на моя кон и аз ще предложа това, което ти искаш. И ние общо взето често път се качваме. Губиме посоката. Това е шипа, който символизира природния грях. Адам и Ева. Тук са елементите на живота. Започваме от Слънцето, който, както го наричам, белязания. Отдолу са древните титани, на които едно време, когато светът е бил плосък, както тази плоскост, се е държал света. Костенурките, китовете. На тук минаваме, тук са вече материята, тук са вече планетите. По месеца на Луната, звездата, ефирния въздух, водопада, водата и отгоре е въздух. Тук е дървото на живота. Ето то, отново си е дърво, с 7 корена. За съжаление, тук седи и гарвана. Той чака, винаги ми паднали. Някой не оцелява все пак. Гарвана чака. И то си едно разпятие. Като в разпънатата фигура е без лице, защото днеска съм аз, утре си ти, утре някой друг. А това е окото на природата. Ето тук отново има от този изкуствен материал, те наречено тези кори, защото само ние хората сме склонни да си затваряме очите пред истината. Но рано или късно тя се отвори. Не може вечно да криеш истината. Това е времето. И то отново е с тази причудлива форма на спирала. Така се движат нещата. Но времето крещи. Няма време. И тук естествено са 12 месеца. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 часа, 12 месеца, 12 апостола, 12 зали в Соломоновия храм, 12 заседатели в съда. Това сакрално число някак си влияе ни съдбовно. Имало един дракон. И при него един ден дошло едно малко нещо. Има огромна уста, но дори нямало зъби. Има огромни очи и второ лице на опашката, като двуликия Янус. Той драконът се удивил и казал: Боже, какво си ти? Аз съм страх. Или както аз го наричам, Бог страх. С цялата добавена човешка негова стойност. Гърба на стойката на дракона, разбира се, и смъртта, която е нещо съвсем естествено и нормално в нашия живот. Няма как да влезеш победител от този сблъсък.